наказателното поле. Прави го Джани Политино, търси възможност за подаване. Дали пък не реши и да стреля. От гол за Локомотив. Не към този момент. Берое оцелява, Берое тук. Това центриране обаче няма как да бъде успешно и сега. Възможност за контранападение. Политино. Хитро подаване към Вини Триболе. Джовани е в защита. Тинко Корка щастите. На 3 месеца. Ангел Лясков сега по левия фланг. Изключително активен и в защита, и в атака. Между двама спечели все пак тъч. Стабилност, която ще бъде нужна на Берое, ако иска да си тръгне с нещо от гостуването на Локомотив.